Уважаеми зрители, усмихвам се вече, защото при мен са следващите ми гости. За сигурност има много любопитни неща, които да ви разкажем. Кредитните консултанти Елена Михайлова и Иво Димитров, като към Иво Димитров ще прибавя, не знам, финансов консултант или кредитен е по-коректно? Добре сте ни дошли. И при вас също. Добре. Сега, поканихме ви по две теми. Първата сме обсъждали вече два пъти, преди да настъпи деня, в който влизат в сила промените, новите правила на БНБ, свързани с ипотечното кредитиране. Или, иначе казано, отпускането на ипотечни кредити. Другата ни тема е за това, че се наблюдава един лек спад в основния лихвен процент. И ви предлагам да започнем с това, защото информацията за основния лихвен процент е от вчера. И понеже дълго време треперихме и говорихме, анализирахме кога ще скочи лихвения процент, имаше повишаване, сега обаче отчитаме спад. Какво означава това или не е нещо, кой знае какво като събитие? Заповядайте, госпожо Михайлова, моля ви. Благодаря. Като дамата във формата. Мога да кажа, че вече големите банки, част от големите банки удължиха промоционалните си условия по лихвите на ипотечните кредити до края на годината. Какво ще рече това? Ще рече, че работим с лихви 2018, 2019 до 31 декември. На старите показатели, иначе казвам. Точно така, да. Това са най-добрите условия на пазара в момента по ипотечни кредити, които се запазват до края на годината. Получихме ги тези потвърждения, така че клиентите да бъдат спокойни, че лихвите няма да се качват до края на годината. Все пак това е най-силното тримесечие. Последното, вие знаете, че всички банки тогава се стремят да направят най-големия обем от кредити и всяка година това се доказва по резултати. Добре. Господин Димитров. Що се отнася до основния лихвен процент, той за щастие не участва в формирането на лихвените проценти по ипотечни кредити. Повече нормално е той да слиза надолу, да пада, тъй като последните няколко седмици сме свидетели на корекции в основните лихви на редица централни банки. И на Централна Европейска банка, и на централните банки на страни в Европа, които не само в Европа, включително и Федералния резерв, вече има корекция надолу. Най-голямата от 6 години, мисля, беше насам. Основният лихвен процент не му остава нищо друго, след да следва тенденцията. До края на годината всичко ще е спокойно. Оттам насетне обаче смеете ли да се нагърбвате с прогнози? Какво може да се случи? Сега инфлацията се успокоява, нали? Тези всички предпоставки, които сме коментирали много пъти с вас, а сякаш изглеждат рамкирани, т.е. да стоят в една рамка. Не знам доколко ескалациите на конфликтите на геополитическата карта също не дават някакъв вид косвено влияние, но смеете ли да правите прогнози за до година? Предвид състоянието на банките, следиме депозитната база също, то от това също зависят лихвите. Пари има в банките към днешна дата? Пари има достатъчно. Около 85 милиарда са спестяванията. Вие знаете как се образуват лихвите в момента. В България всички лихви са плаващи, променливи. Тоест ние гледаме какви са спестяванията и депозитите като суми, също процентите, които се дават като лихви по депозитите. Те са свързани с лихвите по кредитите. Така че докато голямата база стои от спестявания в България, банките са абсолютно ликвидни, свръхликвидни и нямаме опасения да очакваме, че лихви ще се вдигат. Разбира се, БНБ ще следи пазара и се очаква минимални повишения в лихвата от 0,1 до 0,3, но всяка банка има право сама да определя лихвената си политика. Абсолютно вярно. По отношение на лихвената политика БНБ не може да има мнение. БНБ се опитва чрез капитал адекватности и въпросните правила потенциални рискове, за които ще стане въпрос. Давайте да влизаме в тях. За които ще стане въпрос, които са в сила от вчера, а именно съотношение дълг-доход 50 на 50, процент финансиране, така нареченото LTV, Loan to Value, 85% от покупната стойност на имота и максимален срок на кредита 30 години. От трите правила, единствено срока ще се отрази така по-еднозначно на част от публиката, част от кредитополучателите, защото срока винаги е бил математически коректив и срока на кредита е онзи, който е удобен, при който вноската изпълнява условието за 50 на 50, като съотношение дълг-доход. Срока никога не е бил нещо друго, освен математическо изравняване на уравненията. В този смисъл най-ниско платените кредитополучатели ще бъдат най-засегнати от ограничаването на срока. Другите два показателя, 50 на 50, дълг-доход и процента финансиране,
не са нищо особено, нищо ново по слънцето. Формално пазара винаги е бил средно на същите равнища. За пореден път ще кажа, че скоринг системите на банките са доста по-софистицирани от някакви такива фиксирани правила и далеч не е удачно да се прилагат за всеки. Добре, по отношение искам да се спрем, понеже сме на финала на разговора на тези 85% финансиране. Говорихме си преди да влязат в сила тези правила, че банките все пак ще дадат възможности през друго кредитиране, в случая потребителско, да направят баланса между това хората да не се стопират, когато разберат за тези 85% и все пак да изтеглят своя кредит. И към днешна дата много от банките позволяват да се прави успоредно финансиране, ипотека с потребителски, но това, което като мерки БНБ предписа, 85% финансиране, го има залегнало, че 5% могат да правят изключения банките от обема общия, който е за последното 3 месеца отпуснати ипотечни кредити. Тоест, всяка банка има един обем, който да приложи за най-добрите си клиенти, с хубав профил, с хубави доходи. Т.е. самия пазар изчиства тези, които нямат достатъчно самоучастие, така или иначе през времето. И на пазара са клиенти с хубаво самоучастие сега. Банките, може да кажем, че въпреки мерките, които влязоха в сила от 1 октомври, вече има такива с одобрени изключения. Но това е когато клиента си заслужава. И всяка банка има обем, до който може да прави тези изключения. И понеже винаги обичам да завършваме финала, когато са ни на гости хора като вас с такава експертиза и обсъждаме такива теми, съвета ви към хората, които ни гледат и се колебаят, чудят се, дали да направят тази стъпка, защото особено за ипотечното кредитиране, това си е доста сериозна стъпка, която трябва да бъде обмислена с оглед на доходи, време за връщане на този кредит. Съвета, поне от моя страна, вече господин Димитров ще каже, съвета е да се спестяват пари. Когато влизаш в една сделка, винаги се дава един пример прост. Да кажем, аз бих дала пример вече с 200 000 евро цена на имот, защото цените вече са доста високи. Винаги трябва да тръгнеш с 15% самоучастие, което са 30 000 евро, да имаш разходите по сделката, които се плащат преди да получиш кредита, които са съвкупно около 8%, което са още 16 000 евро. Тоест, и чак тогава да почнеш да смяташ за напред през годините като перо, което ще отива към банката всеки месец. Тоест 92 000 лева ти ги изваждаш в момента, за да влезеш в сделка да купиш имот, който струва 200 000 евро. Кредитът ще е 170 000 евро, вноската излиза грубо около 1300 лева на месец или дохода, който търсим по новите мерки е по 2. Това е като цени на имотите, говорим тук в София, нали? Може да го превърнем в 200 000 лева, аналогично, нали? Просто сметката лева-евро, просто всеки да си прецени. Финални думи. Доста добре звучи. На практика идеалният клиент не съществува и концентрацията на кредитополучателите като възраст е в онази златна среда, когато си прекалено млад, че да имаш 90 000 лева вече спестени, но би било добре да влизате в сделката с разум и с точни сметки. И с по-голямо самоучастие. Благодаря ви много още веднъж за този разговор. Ще ви очаквам отново в нашото студио. Финалът на твоя ден настъпва точно в този момент, уважаеми зрители. До утре сутрин точно в 9 следват новините.